Във връзка с едно пророческо слово, което Господ ми даде съвсем наскоро, преди няколко дена, искам да споделя нещо с вас. И преди това, разбира се, искам да прочета това пророческо слово. Вие, които сте живяли в мрак, тъмнина и постоянна нощ, изгревът идва и слънцето на правда изгрява във вашия живот. Вие не сте виждали препятствията по пътя си поради мрака и облаците на отчаяние, мъглата на депресия и дъждът на скръб. Те не са ви позволявали да виждате повече от това, което е тежало в живота ви. Провала напълно е заслепил очите ви, но аз сега постановявам нов ден. Халелуя! Господ ми говори, че има нов ден за всеки един, който е бил в някаква форма на мрак. Душевен мрак, емоционален мрак, физически мрак, може би болест. Бог започва нов ден за теб и той продължи да ми говори. Премахвам мъглата на депресия и дъждът на скръб. Премахвам всяко едно препятствие, което врага е поставил като капан пред вас. Времето на мрак и болка свърши. Край. От тук нататък вие ще ходите в моята светлина и тази светлина на благодат ще бъде като щит около вас. Това е моята протекция за теб, дете мое. Но не е ли била върху мен досега твоята протекция, Господи? Питат някои. Да, казва Господ, моята протекция винаги е върху моите деца, но аз я вдигам заедно с благодатта си, когато има грях, когато наказвам и когато искам да поправя и изправя пътя ви. Точно върху това размишлявах тези три неща. Защо благодатта я няма в живота на някой? Защо по някой път се чувстваме сякаш в сухи сезони? И тези три неща: грях, и когато Бог иска да ни накаже и да поправи пътя ни, или когато сме в някаква форма на душевно християнство, емоционално християнство, което не дава плод, което е пълно с активности и неща, но там Святия Дух го няма. Няма плодът. Святия Дух не присъства в това. И това е една много голяма заблуда за много вярващи, които са въвлечени в различни активности и те си мислят, че по този начин правят неща за Бога, угаждат на Бога и служат на Бога. Но това не е така. Истинското служение, послушание на Бога, то е свързано с плод. Ако ти нямаш плод в твоя живот, ако ти нямаш плод в твоето служение, знай, че ти се намираш в едно сухо място, в един сух сезон и просто излез. Излез оттам и изпри с всичките активности. Със сигурност Бог ще изправи пътя ти. И така, продължавам с пророческото слово. Аз изпратих Естир да говори на царя специално за вас, за да бъдете свободни от робството и мрака. Аз чух молитвата на Естир за вас и смехчих сърцето на царя. Така присъдата над вас се вдигна, имиджа на робски народ се унищожава сега. И вашите грехове са изтрити. Дявола няма власт и повече права над вас. Тези дни точно това исках да разбера от Господа. Каква е тази присъда? Каква е тази присъда в живота на някои хора? И знаете ли, има небесно съдилище, в което небесно съдилище
Ние трябва да се придвижиме в молитва в духа и да изискаме нещата, благословенията, които принадлежат в живота ни. И да поискаме от Бог да анулира тази присъда, да ни открие какви са причините за тази присъда. И това е много важно. Защото ако не изискаме от Господа това откровение за каква е тая присъда и защо е в нашия живот, и не отидеме в съдилището на Господа, просто ние ще останем в това неведение, ще останем в това ниво, в което Святия Дух няма как да ни използва като инструмент в Неговата ръка. Сътворих нов ден за вас, които сте отрудени и обременени. Изцарявам душите ви, раните ви, сърцата ви. Дъгата ми изгрява над вас. Усмихнете се и ме хвалете, защото подновявам завета си с вас. Халелуя! Тук Господ ми показа, че много хора имат завет с Господа, но този завет вече не играе никаква стойност. Понеже те са отстъпили от призванията си, понеже те са отстъпили от вярата си. И когато ти отстъпваш от вярата, когато ти отстъпваш от Господа, когато отстъпваш от призива, ти излизаш от завета на Господа. Ти излизаш от това, което Той е казал, от протекцията, от благодата, от любовта му. Затова този нов ден, който Бог започва сега, той е свързан с подновяване на завета. Подновяване на завета с Него. Халелуя, каква радостна новина! Повдигнете поглед към мен и вижте, че небето е чисто, синьо и светло. Небето е отворено за вас. Моята светлина разпръсва облаците, дъжда, носталгията по миналото, която ви беше парализирала. И тук попитах също Господа: Боже, с какво е свързана тази носталгия, които много хора имат? Бог ми каза: хората живеят с спомените от миналото, когато някога Бог ги е използвал, когато някога Бог се е прославил чрез тях и ги е употребявал за изцерение, за различни неща, употребявал ги е за спасение. Но днес, понеже те не функционират в тази слава, те живеят със спомена и с носталгията по миналото. И аз не искам това да бъде така. И знаете ли, Бог има нова слава. Бог има ново помазание за вас. Ако Той ви е използвал преди, а сега не ви използва, няма нужда да страдате по миналото. Няма нужда да искате това минало да се върне. Ох, искам пак да дойдат същите времена. Искам пак да бъде същото, да се върне същото. Не, то няма как да се върне. Защото Бог ни движи напред. Той не иска да се връщаме в старите неща, колкото и хубави да са били, колкото и славни да са били. Той има още по-голямо славно бъдеще за нас и ние трябва да се покаяме. Ако ти стоиш в тази носталгия по миналото, покай се. Помоли се Бог да ти прости, че сравняваш себе си с миналото, че искаш това минало да се върне и се помоли да ти даде свежо, ново помазание, за да те употреби отново. Но не със старата слава, а с новата, която Той има за теб. И така продължавам натам с пророчеството. Негативните спомени се превръщат в
свидетелства на моята слава сега. Онези, които са ви хулили, злословили, събаряли, гонили, унижавали, унищожавали, сега ще бъдат доведени до покаяние. Господ дори има милост и покаяние за онези, които са ви унижавали, които са ви гонили от църквите, събаряли са ви като авторитет, като вярващи, като служители. Събаряли са ви от призванията, събаряли са служенията ви. Бог има за тях покаяние и може би Бог ги е използвал за нещо, макар и в очите ви да е било нещо лошо, Бог е допуснал да употреби с някаква цел тези хора. Така че отдайте слава на Господа за негативните неща, за онези хора, които са били като препятствие на пътя, на пътя и на съдбата, която Бог има за вас. Отдайте слава на Господа за тези хора и му благодарете за тях. Той ще ги доведе до покаяние. Той ще ги доведе и той ще ги преобрази. Аз ще превърна всеки унищожител в смешник и клоун, защото днес изгрява слънцето за вас и днес прострях скиптера си към Естир за вас. И наистина онези, които са били в нашите очи като голямата заплаха, голямото зло, големите тирани, Бог просто ги прави да изглеждат като смешници, като незначителни личности. По същия начин Бог усмива и дявола, Бог усмива Сатана. Бог се смее над корежите, над плановете, на всичко, което прави Сатана, защото той е като една досадна муха около нас. И ако ние видиме трудностите през очите на Господа, те наистина ще бъдат като едно нищо, дори смешни. Както посрамих всичките ви врагове, унищожители и стопери. Господ казва, че е посрамил всички тези стопери. И не е наша работа повече, не е вече твоя работа да ангажираш съзнанието си, вниманието си, емоциите си, да отделяш от времето си, мислейки какво е станало, защо е станало. Остави това в Божията ръка, защото Бог казва, аз ги посрамих. Аз посрамих твоя стопер и твоя унищожител. Попитах Бог, защо точно ми говори с този пример от историята на Естир. И той ми отговори така. Естир е преобраз на ходатайте. И Бог и даде апостолска власт. Той даде апостолска власт да говори на царя. А царят е преобраз на закона. Авимелех е преобраз на дявола и демоните, които имат право да атакуват чрез закона, когато има пукнатина, когато има отворена врата. Дявола наистина има право. Има право да атакува. И твоето емоционално, душевно състояние не е безразлично на Господа. Затова е важно да се придвижиш от място на носталгия към място на нов мех, който да поеме новото вино.
от Господа. Естир бе поставена в апостолски мандат за определена цел. Бог е подготвил като Естир хора, които ще говорят на системата и тази система ще започне да работи в полза на Божия народ. Апостолското служение е онова, което ще разруши делата на мрака. Има много ходатайствени групи, които Бог ще издигне в апостолско измерение. Има много апостоли, които ще излезнат от тези ходатайствени групи. И Бог иска ти да му се довериш. Апостолското измерение е нещо непознато, но то е от петкратната основа, която четем в Ефесяни, която е правилната основа. И Бог възстановява тази основа сега. Бог възстановява петкратното сега. Искаш ли да бъдеш част от това? Искаш ли да бъдеш в измерението на любов, на мир? В измерението, в което Бог в новата ера на Святия Дух е започнал да прави неща на земята. Естир е изпратена и Бог я употреби. Позволи му да употреби и теб. Скиптъра към нея на благодата е протегнат. Така че всичко ще съдейства за добро на онези, които любят Бога. Това е новия ден, денят на Пурим, празника Пурим, празникът на избавлението, в което Бог сега ни придвижва. Празнувай своя Пурим. Празнувай твоето извеждане от робството, твоето извеждане от мрака. Празнувай новия ден. Празнувай възстановяването. Празнувай милостта му. Празнувай Пурим. Сега е време за Пурим. Халелуя!